Нападението срещу словашкия министър-председател Роберт Фицо може само да раздели още повече политическите партии и да задълбочи пропастите. Затова предупреждават членове на по-малките политически сили и видни фигури от обществения живот в страната. Лучия Щаселова, общински съветник в Братислава, заяви, че е имало ясна причина, довела до инцидента. Причината, поради която това се случи, е, че езикът на омразата в публичното пространство е наистина широко разпространено явление, а нашите лидери не правят нищо срещу него. Членът на опозиционната партия Движение за Словакия Габор Грендел твърдо заяви, че в политиката няма място за насилие. И двете политически страни трябва да помислят какви стъпки да предприемат, за да успокоят напрежението, а не да го нагнетяват. От своя страна депутатът от партията Унгарски алианс посочи като пример декларацията на държавния глава в Братислава. В жестът на отиващия си и на идващия държавен глава беше показано, че не трябва да разпалваме допълнително страстите. Журналистът-публицист Мартин Симека обаче съвсем не е оптимист за бъдещето. Страхувам се, че за сега изглежда, че след няколко дни всички ще се успокоят, но не мисля, че това наистина ще се случи. Мисля, че няма да отнеме много време преди нещата отново да се влошат. Експерти обаче смятат, че гражданите не трябва да се разделят, тъй като пред страната тепърва предстоят много ключови външнополитически моменти, сред които и европейските избори след по-малко от месец. Един човек е убит, а 8 души са ранени при руски въздушни удари срещу Одеса, съобщи Националната полиция на Украина. Петима от пострадалите са настанени в болница, на останалите трима е оказана помощ на място. 58 пожарникари и 16 единици техника са успели да овладеят голям пожар, обхванал площ от 8000 квадратни метра в Черноморския град. При поредни руски удари по Харков са убити двама души, а 25 са ранени,